Гледаме, денят започва с култура по БНТ1. В студиото гостува номинираният за актьорски дебют Павлин Димитров. Разговорът обаче някакси се набива на уши. Някакси. Дъждата мина последна, то е ясно. Някакси като сме тръгнали да се занимаваме с това нещо, някакси особено и младите, някакси да гледаме от възрастните, те как са го правили, да се върнем с години назад някакси, да видим те някакси... Те какво са правили? Еми да, що така, нали, всеки ден репетиция, всеки ден, по еди колко си часа, какво точно са правили, как точно са го правили. Това е според мен важно, което трябва да търсим. Някакси да се върнем назад и да видим всичките тези някакси големи хора на българската култура, някакси винаги, колкото и малък материал да прочета или да гледам, някакси има моменти, в които настръквам. И точно това му е хубавото на театъра, някакси, когато се срещаш. Някакси ми излязоха мазоли на ушите от това някакси. Някакси да се върнем назад и да видим всичките тези някакси големи хора на българската култура, някакси... Предлагам някакси да отидем в станция Нова по Нова, за да чуем как Минет Пашова борави с думите някакси. Сега искам да подпишат натурално заверени партията, който ме издига. От това изречение разбрах само, че има нещо натурално. Сега искам да подпишат натурално заверени партията, който ме издига. Как заверени? Натурално заверен договор. Така? Който ме издига. Нотариално искате? Натурално, да. Ей, държи си на натуралното и това е. Така? Който ме издига. Нотариално искате? Натурално, да. Тази думичка не е единствената интересна във речника на госпожа Пашова. Нашата полиция доказа, че нашия съд Плевенски и нашите прокурори много добре са знаели за моето малтретиране. Не, че са малтретирали жената, просто се третирали по-малко. Много добре са знаели за моето малтретиране. Време е да видим какво малтретиране пада в острова на съкровищата по същата телевизия. О, здравейте! Ало, Как се казвате? Кире. Зуек, предусещам нещо страховито от това кире. Как се казвате? Кире съм. Кажете дума. Ще стане. Ще стане, ама зависи къде го поставиш. Ще стане. Не знам дали при вас ще стане, ама при мен няма да стане. Що? Според мен си става, ама за господари на ефира.